Роял Алекс Щерев, полицай Серкан Неби и сонер Аташ Оклу. Декорите подготвиха Борислав Кунчев, Слави Заяков и Иво Христов. За грима и прическите отговарят Павлина Гаргова и Людмила Митова. Осветлението е дело на Станимир Иглев. Нека видим изпълнението на учениците от 10 Б клас. Кой ще прави? Добре ли сте дома и всички ли са здрави? Завчера, завтра, когато госпожа, много тресни вълча, стъра да лежа. Търчув? Търчув? Той чувства се слабо, пълне, румене, разложи се бавно. Клетия човек. Дори вечерта ни залък не можа да свърши частостта. От мъка и подейши беше невъзможно. Търчув? Той вечеря си набожно. Сам пред нея там изяде с доста труд. Те пият на шиш и половина път. Клетия човек. Нощта измина цяла, още ни за миг не беше тя застала. Не можеше очи си да затри. И тъй достигна деня, тях не ми. Търчув? Но пето сладост на Мая от яденето, той премина в своята стая. Намъкна се за час в топлото легло и спа до сутринта с усмихнато чело. Търчув? Той държа се като мъж и за да бъде твърд пред пристъпите груби, изнаваxa той кръвта, що тя загуби, се слита вино сам за косоранта. Бедният човек. Тъй са той тя, да припкам веч и не да кажа без забава, так радвах се ви, че вече тя е здрава. Търчув е в моят дом и той късмете. Да, че той е човек такъв. Що следва своя път спокойно, неизменно. Що смята всичко тук за временно и тленно. Откак е той, аз станах вече друг. И нямам ни възторг, ни страст към нищото. Той вземата любов изтръгна из душа ми. И да измрат сега децата ми, жена ми, не би било той никаква беда. Минаваш насам, докатя с годен час. Ще чуйте новина, пречакана от вас, за вашата любов и нежност и нелюбов. Любимият Търцов отплаща ви се щедро. И своята ревност той дотам отиде днес, че иска да уби семейната ви чест. Завари го и тук да моли госпожата, залегна похота, що късам от душата. С кроткия си нрав решила беше тя да примълчи това, що тук я сполетя. Но аз при този срам открито ида, че сметнах да мълча за вашия обида. Как можа подлец и те ни догреша да черниш този мъж с ангелска душа? Какво разложи в език крото с лицемерна, че ви замаже той? Да мъкваш, че мълча! Как нема совата му? Побестико, мълчи! Та ние ли сме скроили? Мъкни, че си слуша неприятна глава, неблагодарен, но мък! Що? Стига врява! Аз знам кой не тъй към него озлобява. Вие мразите го тук и еви днес храна, душени в едно, слуги, деца, жена. Вие турите в ход възможно и възможно да махнете от нас това лице на Божие. Но колкото лице е чистия ви бяс, с двойна сила държа го тук здраво аз. Гордейте си ви, но малко ви остана. Ще бъде скоро той венчан с Мариана. Щедрите ви на сила за съпруг? Да, и още днес на всички ви набук. Презирам ви аз вас и тъй ще го отваря, че ще познаете кой тук е господаря. Безделнико, падни на колене в този миг, искай прошко ти от този мъченик. От този лицемер? От тази това рукава? Я виж го ти, не ще и още наскърбява, състои на пушещи домът ми. Глупак, гнев га почен смей да пристъпиш този прак. Да, напущам, но... Измитай се веднага, бъди проклет и знай, че като седмо средство ще бъдеш още днес лишение от наследство. Нашата
Да видя? Да. Братвеш. Но що? Ако пък сторя, да видите сами, че правда ви говоря. Вятър. Да кажем, че ей тук наскрито ви стоите и чуете с уши и видите с очите, що ви казвате и за вашия добряк? Ще. Не ще кажа нищо пак. Не е възможно. Що? Но много вече става. Излиза, че съм аз клеветница тогава. Ще трябва най-подир да махна с глава и ви направя сам свидетел на това. Съгласен съм. Добре. Задачата е мъжна. Накрая ще видим доколко вие сте сръчна. Дорино! Я елате тука! Повикайте Кърчуфа тука. Хитрецът много знае. Да бъде уверен, ще бъде силно май. Не, мами се човек от това, що обича. От съблюбство само за блуда се обича. Претете го при мен. Пъкнете се сега под тази маса тук. Как? Трябва да сте скрит, престои на ще да може. Под масата? Да, но хайде де, о Боже, ще съдите накрая. Каквото правя знам, пъкнете се сега и скрите ли се там. Никой аз да се не чуи и косъм да се мята. Признавам си, тук отстъпвам ви без мярка, но нека видим как ще стигнете брега. Аз вярвам, че не ще отвръщате сега. Иде, стойте там, не дейте поговаря. Викаха ме пак за разговор при вас. Да, имам тайни тук да ви открия аз. Но вижте да не би да стане изненада и затворете там, че може да пострада. Напукна всички тук и зли им език. Той иска да сме с вас ние двама всеки миг. И той ми дава днес без никаква тревога да се затворя с вас и прави ме да мога да поднеса едно сърце, което би да сподели страстта, що днес открихте ви. Госпожо, те с това наслада дивна има, когато ги има една уста любима. Сърцето ми тече на гъс се струи мед, подобна слабост, то не помни по-напред. Как ви бързате в миг да стигнем той, което е най-последен знак за плана на сърцето? Зубата ни гасят сърдечния ни план, човек не вярва той, що заслужава сам. Не вярва той в щастие и слава, едва когато вкусне, когато се уверява. И кажете така, Да, мъчи ме гърдите. бомбонче от сладник не ще ли позволите? Настинала съм зле и никакъв сладник не ще ме обгърчи, изглежда нито миг. Аз виждам, че накрая ще трябва да го дам това, което вие желаете с толкова сплам. Но прегледайте навън, че плако сме обзема, боя се да не би мъжът ми да е трема. Полека! Твоята страза и бърце ме без мярка. Не дейте се така, мой брат го горещи. Честният човек ме лъже. Виж го ти, как лесно по свъста душата му се мами, че ставаш мой зет, а ти те поженави. Не мога повече да слушам този сик. Навън от моят дом и още в този миг. Не аз, а вие ще чезнете от тука! Това са новини, що аз видях с очи. И виждате, че в тях признателност личи. Извадих аз един човек из нищетата и дадох му подслон и има го за брата, а той злодеят скрит не се оби да срами, да се опита тук да съблазни жена ми. Идвам тук, просете господине, със заповед една, що няма да отмине. Как? Вие? На страна горещи слова. Това е само тъй призовка е това, опразване. Навън семейство и прислуга, покъщнена навън, че тук ще дойде друга и никакъв бавеж, тъй както е преда. Да си изляза аз? Но моля ли се, да, домът, тъй както само вие знаете благосклонно, на мене, на Търчил принадлежи законно. Имотите ви, аз съм господар, не друг. Съгласно този контракт ще ви донесат тук. Контрактът е въвпред и формата е правна. Дигаш от сърцена да не стър славна! Моля ви, не вам той всичко съобщи, а на баща ви. Той е разбран и тих. И думите ми сам, намирайки правдиви, ще ги послуша. Тук не
ще се противи. Но Господине, знам, за някакъв милион не ще открити бунт против един закон. И ще търпите ви, пошилостта си блага, да свърши тук това, що ми дългът налага. Вас, Господи драг, с черната лъба, наложих ли бих аз стояга по гърба. Синът ви да мълчи или да се оттегли, че много ще скърбя, ако трябва негли, да ви съставя аз и някой акт накрая. Нашият търчуф е неуялен май. Добрите хора, аз обичам най-горещо и казвам ви, че днес на гърбих се стои нещо единствено за вас, за да служа вам. Че инак би дошъл тук някой друг, що знам, като не се отей както мене, скъпи, без друго ще с вас жестоко да постъпи. Какво пък би могъл да бъде по-жесток? Изхвърляте ми ви! Но дава ми се срок и грижата за вас предам с воля Божа. Празването аз, до утре да отложа, но утре за нас думата да се опразни. Едрите неща и съдовите разни. Взех я хора аз, с много шум и вик, ще ви плотнате, ще ви свърлят миг. Не, друг не би могъл те благото и да движим. И тъй като към вас аз ида с толкова грижи, заклевам ви накрай. Постъпвайте добре и нека нищо тук не може да го вземе. Широкият ви гръб отлично би изявите, но отличен път. Вие, драга, би могли в затвора да вижите. Законите сега наказвате жените. Да свърши с това, доволно празна реч. Върчете листа и тръгвайте си. Да ви закриля Бог, посрещната ни нова. Да ви убие гръм и теб, и Олагоа! Колека, драги мои, идейте толкова сбяга. Женидите без труд, обежище веднага. По кралска воля ви, затворих се сега. Изданико, това е сетната стрела. С този удар чукаме 300 пъти. Той слага най-подир венец на подостъчи. Не ще ме разглобят обидните с това. За вещото небе понася ми това. Не си ли спомни ти, измамника лукави, как моята ръка от бедност се избави? Да, помощта ви аз без друго съм признал, но най-първо за мен е дълга към моя крал. О, лицемер! Защо тук ме тъй, се може ли голям, дълга с който вие прихвалихте се сам. Защо на вас отгоно мразен стана, само кога ви хвана, че зедирате жена му. И своя дълност ви направихте тогава, кога под гнуса той спъди ви от нас. Оставям на страна, защо не ви е спрял. Това, че ви да имота си изцял. Защо като е бил престъпник според вас. Защо приехте ви неговата тогава. Спестете ми това, да стигнат пиковете и моля своя дълг редовно изпълните. Да, тук право ще ви дам. На време за това напомните ми сам. И за турим край, елате с мен веднага, затворя, що сега за дом ви се предлага. Как, господине? Аз? Да, ви! В затвора? Аз? Отчет за това дължа на други, не на вас. Смирете се накрай, тревогата голяма, за тази царова крал ще не търпи измама. Не бе, благодаря. Ох, пак не ми товара. Що си го, брат? Играй! Девети клас са подготвили за публиката тази вечер своята интерпретация на Мента за Прометей. Режисьор и сценарист на постановката е Георги Димов. В ролята на човеколюбеца Прометей ще видите Емил Серкеджиев.
Тираничният Зевс е Георги Димов. Двуличният океан Иван Иванов. Боговете Дионисий, Хермес, Хефест са Христо Ганев, Александър Драганов и Петър Тенев. Богини са Даниела Станчева, Христина Бичева и Христомира Недева. Власт и сила играят Теодор Киримов и Людмил Димитров. Океаниди са Христомира Недева, Христина Бичева, Тихомира Джегарова, Веселина Тенева, Мария Бояджиева, Моника Дончева, Даниела Станчева. Човеци, които ще получат огъня от Прометей, са Тихомира Джегарова, Илия Бортоласов, Христо Генев. Разбунтувалите се селени са Антони Джурков, Борис Дончев, Иван Момчев, Илия Бортоласов, Христо Генев, Николай Чубанов, Петър Тенев, Теодор Киримов, Тихомира Джегарова и Христо Генев. Майсторите на декора са Николай Чубанов, Христо Генев, Гара Дзанева, Калина Гарова. За музиката и осветлението отговарят Георги Димов и Антон Пашов. Костюмите са дело на Майя Костадинова и Мелиса Бекяр. Приятно гледане!